втора част на клипчето за НКЯ. Оттам, от нея скали. Тук по този път дойдохме и ясно се вижда каналите издълбани за жертвоприношения. Ето тук цистерни малки. Това е втората част на НКЯ. Светилището и сега ще отидем на третата. Те са малко като три скали такива. Сързеното тук е уникално, просто уникално. Може да се слезе дори. Тук повече внимание. Хоп. Ето го надолу. Ето това са. Това е издълбано. Скално светилище. И там дори има нещо като трон. Може и да не. Дори тук има нещо като трон дори издълбан. Да. Може и да е естествено формироване. Страхотно. Страхотно. И малко известно. А може да съперничи на белен таж спокойно. Спокойно може да. Син камък. Синия камък, вижте.